Здравейте и добре дошли в това видео, което е малко по-различно. Днес ще снимам с моя приятел Калата Евгениев. Кала, здравей, добре дошъл в моят канал. Дидо, мерси, че ме покани. Не знам дали хората си дават ясна представа, че ние се познаваме буквално от кога ти си родила. Аз те познавам, па ти не знам от кога ме познаваш. Аз те познавам от ето това видео. Познай кое видео служих. Онова, къде сме говорили. От тогава ли ме познаваш? От тогава. Па тогава си бил на колко? На 3-4? Ей, на 5-6. На 5-6, значи от тогава е съзнателен от 5-6. Аз го буквално от бебе го познавам. От около 6-7 И години. между другото сме съседи. Сега Кала, първо, преди ти какво правиш този канал? Чакай да се облека, че ми е малко топло. Охо. Е така, малко Така се чувствам по-носталгично. и по-комфортно. Тук сме си приготвили сега скалата. Аз този тефтер, той не знам къде. В главата ми съм си. В главата си ги е приготвил. Въпроси. Днес ще си задаваме въпроси. Да видим той как мисли, аз колко как беха на брой? 15. Я чай, виж. Виж каква козметика измислих тук. Значи винаги съм си мечтал да се сложим титла от Кечо. Абе, това си те живе, бе. Я си я сложи, бе. Оригинално, бе. Я си я сложи, бе. Така като скалата, брат. Да. Това е титлата на носталгията, брат. Некой да го кликне За това. най-много Кебабчета. обърнати кебабчета, брат. А не хора. Е така, между двамата, които гледат кетч. Ти от колко време гледаш кетч? Значи, бил съм детска градина, брат. Това е било... 96-7. 98-99 сме гледали Кечо. И аз сега да видим тук, аз какво съм ти подготвил като въпроси. Почваме, да. Я гледай какво става. Така и така сме на вълна кетч. Така и така сме на вълна кетч. Който любимия кетчист каза? Stone Cold Стив Остин, завинаги. Добре, на второ място кой би сложил? Може би скалата. Въпреки, че ние тогава ги имахме като опозиции, примерно ако си от Стив Остин, Да, може той да е. от скалата, като леските си Като леските се казва, или като Джон Сина Ренди Ортън. скалата, защото е велик, бат. А на трето? На трето мога да сложим някой от по-новата генерация. Може би Хълк Хоган. Въпреки, че аз... Хълк Хоган не е много нова генерация. Не е нова генерация. Той е малко по-старата, ама казвам Хълк Хоган. Джон Сина. Джон Сина не ми е от любимите, кефеше ме. Надъхнахме се там с неговата музиката, която излиза в училище. Точно тогава излизаха телефоните, които бяха по-яки. Не знам какво беше там, MP3 или какво беше там. О, да, MP3 аз съм имал. И училището яко се филмирахме, брат. Ти знаеш какво общо между мен и Стив Остин? Какво? Че обичаме котки. Виждали си по Инстаграм пост? Само Не. котки качва. Едната котка му се казва Панчо, а другата Мачо, мисля, че. Бати яките са. Какъв е това първи въпрос към мен? Значи се редуваме. Да. Точно така. И сега ще те питам въпрос, който хората никога не са предполагали, че могат да питам, даже аз не съм предполагал. Ловили ли сме майски бръмбари заедно? Да. Аз и Дидо дали сме ловили майски бръмбари, защото ние живееме тук на една местност, която се казва Мело. То е възвишение и точно тук през май месец, април, има майски бръмбари. На залез да ги ловиш, това е бати носталгия. И ако не сме ловили, трябва да ловим. Знаеш, че май с тебе не съм ловил. Аз съм ловил много, защото котката ми ги ядеше. Котката е майски бръмбари. Да, котката ми ядеше майски бръмбари, аз ги ловех. Е така, и само държах им крилата и я давах на котката и котката ги ядеше. Интересно. Те имат протеини, най-вероятно. Един факт за майските бръмбари мога да ти кажа, че ако дадеш на кокошка майски бръмбар, тя снася яйце с два жълтъка. Това знаеш ли? Не. Да. Кала, преминавам към малко по-сериозен въпрос. Добре. Трябва тук да се стегнеш. Кое предпочиташ, кебабче или кюфте? Това верно е много сериозен въпрос. Кюфте. Що? Колкото и да ми лютат някакви кюфтенца, винаги се връщам по тях. Как си знаех, че ще кажеш нещо подобно? Това ми е отговор. Повече не искам да говоря. Добре, нямам повече въпроси по тази тема. Добре, сега съм наред. Добре, аз сега ще питам същото. Кебабче или кюфте и примерно ако е кюфте, с коя буква е кюфтето, което не би изял? Значи по принцип аз от малък харесвам да ям повече кебабчета. Да, това знам го по принцип. Но, това на всеки съм го казал, кюфтета много рядко ми хареса. Твоите кюфтета, без да това нещо спонсорство или нещо такова, защото си ми приятел, твоите кюфтета наистина са единствените кюфтета, които ми харесват. Които яде, да. И които ям. Кюфте, с коя буква не бих ял? Да, на име кой е. Са. Не, само буква. Имена няма да спомням. Няма да спомням. Но може би кюфте с
буквата К. Да. Това е малко моята буква по принцип. Да, твоята буква, обаче нали говорим за женско име. Добре. И нали, ако е Зодия Скорпион, така... Значи това е Аз имам... Много ме боли ме сърцето, нали, като се сете за това кюфтенце. Добре, това кюфте, значи никога повече няма да ти дам кюфте с буквата К и ако е Зодия Скорпион, още по-лошо. Добре, това вече ще го знам. Много ми беше важно да го знам тази информация за теб. Ако примерно си поръчваш за вкъщи храна, да знам. О, за вкъщи, особено без. Добре. Трите най-гадни женски имена и трите най-гадни мъжки имена. Имената ти казвам Виктория, Ани и Мария. А трите най-гадни мъжки? Мъжки са Мартин, Виктор и Калян. Ти си Калян. Буквално. Просто... Ама това ти ли си го измисли току-що или си чувал хората? Чувал съм. Било рисково име Калян, въпреки че не мисля така, съм може би по-различен. Добре, продължаваме с мой трети въпрос. Това е трети въпрос. Каква е причината да не качваш контент със съдържание, това, което можеш най-добре, танците? Защото, братле, сега ще ти кажа, аз като правя нещо, в което знам, че аз съм добър, примерно танците, искам да го направя да изглежда по-добро. Не искам просто да сложа камерата и да снимам как танцувам. Искам да сменя ъгъла, искам да измисля каква ще е концепцията, къде ще се снима, как ще съм облечен, ще има ли хореография, на коя песен ще е, къде ще се кътне. Всичко това и понякога, в повечето случаи, почва да ме мързи просто. Имам някаква идея. Ти имаш прекалено много подготовка, която те натоварва психически. Аз според мен трябва да там слагаш телефона, даже го фърляш и както застане, почваш да танцуваш. Аз съм, като ще правя нещо, искам да го направя да... Перфекционист си, да. Не баш перфекционист, добре, разбрахте напълно. Това ми е работни случаи. Аз те посрещам отвън като има лютеница даже. От скарате от TikTok ли скарваш главно пари? А ако не искаш да кажеш, не дей. Да, и то друго какво да е, брат. Защото гледам много коментари и много хора са ме питали дали работиш нещо друго. Няма какво, аз нямам време. Няма. Буквално нямам време. Сега се прибирам от работа, правим си драфта, правим си клипове, лайфове. Трета работа ли, втора ли, как да го кажем? Няма как. От човек трябва и да по някакъв начин да работи, да ги прави тия неща, да отпочива от тях. Верно. Не може да отпочиваш с друга работа от тия неща, защото ще откачиш. А задоволителни пари ли са? Да или не? Къде? От TikTok и от скарата за ти заедно. От скарата и от TikTok, да. Кава, преди да продължим обаче, трябва да ме свържиш с твой приятел Стилят. Защото той всъщност не знае, че аз съм човек, който много употребява ероински. Стилянка, я виж, тук имаме човек, който това също не е фен на нещата, които ти промотираш. Това по принцип също не е реклама, никой не ми е пращал, но действа. Така, сега продължавам четвъртия въпрос към Дидо. Както знаете, аз съм неподготвен на момента. Горе-долу се опитвам да се ръководим от неговите въпроси. Има ли момент от детството ти, не защото от детството, целият ти живот, който ти е най-запомнящ, свързан с мене? Свързан с тебе? Да. Това не е много отдавна, беше или 2020 или 2021, пандемията. И бехме долу на центъра на нашето село. Кавато тогава още не беше почнал да прави никакви клипчета, тиктоци, миктоци, нищо. И сме заснали аз, ти и моят приятел Вели и си говорихме за добрите стари времена още тогава. И ти ми беше разказал някаква история, като сте били по-малки на центъра, някой се е правил на гробария или на някакво чудовище, сте плашили момичетата, не знам дали до гробищата или до църквата и сте ги плашили, сте издавали звуци и много ти липсват тия времена. И да си спомням, че от тогава с теб почнахме да говорим колко ни липсват старите времена, носталгията. От тогава? От тогава беше 2020 или 2021. Аз ти казвам, че аз съм роден в грешното поколение просто. Да. Не си джензи, в смисъл роден си джензи, ама душата ти не е джензи. Душата ми е милениал. Ние милениал ли си? Ти си милениал. Аз не ги много участвам в тия работи. Pushing 40, by the way. Кефи ме това име милениал. Защо накръстиме кебабче милениал? Това отново е много сериозен въпрос. Да. Защо си толкова бавен? Защо съм толкова бавен? Само искам да ти кажем. Не бързай се отговора. Да. Добре, дай го отложим този отговор за по-натам да го дадем. Добре. Няма да го отговарям сега. Не се чувстваш комфортно в момента. В момента да си. Аз преминавам направо аз да ти задавам. Давай тогава. Много ми е интересно как се казваше кучето, с което си играхме на Мело горе на този клип. И каквато беше името, аз съм го забил. Искаш да кажеш на ето този клип? Точно на този клип.
точно на този клип, кучето е Golden Retriever и се казва Рей. Рей, да. И Аз помня, че ме беше страх от него. Беше. Той беше най-доброто куче. това беше възможно. най-доброто куче. на Даже, света. може би, ако влиза някой крадец от къщата, сигурно даже точно му отвори чекмеджето с зъби. Така ще направи. Толкова беше добро, аз беше ме страх от него. Рей почина при няколко години и много ми беше гадно. То на колко години почина? На 12 кучи. Така да, на 12. човеш. Това е към 80 години. И аз видиме сега, какви изпълнители слушаш? Искам да ми избориш твоите топ 3 любими, като изключим килата и котенцето. Тук му тепа, брат. Еви, Аз в момента буквално слушам килата, котенцето и ксьор. И знаеш какво е интересно, човек? Всички прекрасни неща в живота ми с буквата К. върно. Килата, Кебабче. котенцето, кебабче, кюфтекалата, Котенцето, ксьор. килата. Ева си. Само ти не си иска. Добре, сега без котенцето и килата, тук ме фърляш малко от тези част. Буквално Еми. само те ги слушам. Малко трябва да си... Малко трябва да се позамислим. Да. Огромен фен съм на Леди Гага, на Джастин Бибър, нали, извън България. На Някакъв Майкъл друго. Джексън. Майкъл Джексън е... Да не говорим, че едно време имах една мода, която мода слушах сръбско яко хора. Може вече не. Няма как да си от Балканите да не слушаш сръбско. Вече не съм от такъв период, в който слушам хаус музика, съм слушал. Чалга. Се възхищам. Кажи- О, Преслава. Преслава? Да. Преслава си ми е все едно котенцето, само че чалга. Ще ти кажа един забавен факт. Да. Допреди 5 години не можех да направя разлика коя е Преслава и коя е Галена. И сега хем знам коя е Преслава, хем знам коя е Галена и хем знам, че избирам и аз Преслава. Така че, Да. Изборих ти трима. така е. Избори. Даже мога и още. Буквално, сега, че няма да кажа, някой да не се разсърди. Вече се Много разсърди. ме кефат. Аз пак гледам малко препис, винаги преписвам. Искам аз да го питам него. 3 любими български изпълнители. Няма значение какъв жанр музика изпълнява. Но знам какво ще каже първото. Аз всички знаят какво ще кажа. Първото, на първо място няма как да не сложа човека, с който израснах, и това е Криско. Няма една песен на Криско, която да не знам. Даже той буквално, уж аз съм по-голям фен на килата и знае повече песни от мен. Но това е друга Значи, тема. да не се заклевам, обаче се заклевам, няма песен на Криско, която да не знам, която да не съм чул. Криско, това е най-големият ти фен. На второ място, аз се опитвам да разчупя малко, защото ако кажа примерно Вирго, ще е прекалено obvious. Ще кажа Атанас Колев. Трябва да кажа Атанас Колев, защото си го следи и него още от X Factor. Окей, И на трето място искам да кажа някой чалга изпълнител, искам да кажа. супер. И искам да кажа... Нямам си никакви идеи, какво ще кажеш. Искам да кажа нещо старо и носталгично, като примерно Тони Стораро, обаче, заради скорошния период, през който минах, единственият чалга изпълнител, който ми беше кънтеше в ушите, беше Меди. Да, и аз това. Така че ще кажа Меди. Той никна ми еба ми майката. Аз слушам Меди и ревем. Добре, продължаваме с моят въпрос. Не с моят, ти тук ще ме пита за моите български сметри. До кога с котенцето ще криете, че сте заедно? Това по принцип това са спекулации. Ние просто сме работили по някой друг проект, но не сме заедно по никакъв начин. Това отговор не ми хареса, трябваше да има клип за TikTok тук в момента, хората да изрязват и да казват ето. Я, кажи сега, примерно. Значи това нещо, това въпрос, който пита, го приемам за манипулативен и ще оставя хората да гадаят и нещата в тайна за себе си и за тебе. Дори на тебе няма. Ти казвам колкото и да си мой човек. Добре, ето имаме го клипа за TikTok. Добре, окей. Добре. И бих си намислил въпрос, но го забравих, бе. Толкова ми е къл, аз помним като рибите. Да! Въпросът, който иска да те питаме, сега се подсетих кога установи, че имаш прилика действително с Димитър Бербатов? Кога ти го установи или по-скоро хората го установиха преди тебе? Хората го установиха преди мен. Преди тебе. Бех качил едно клипче в TikTok. Майка ми трябва да се радва, че израснах с стария Криско, а не с това и от на заден фон се пееше Димов. И в коментарите, примерно ако имало 50 коментара, 30 от коментарите бяха айде Бербо, приличаш на Бербатов, това Бербатов ли? Аз мога да ти кажа, че даже и начинът и на говорене по някакъв начин ми напомня Димитър Бербатов. Хората в интернет... Брат ли си му? Баща ли ми е? Може ти си баща? Аз да съм баща на Бербатов. Да. Аз съм на 130 години, разбрахме се. Да ти разкажа една история с Димитър Бербатов. Отиваме с едно кюфтенце на един подкаст на Притото. Такива малко са хазарт, защото и не знаеш кой ще е гост.
то може да покани някой, който за пръв път чуваш. И на тебе няма ти интерес. И само взимаме си, аз плащам всичко, отиваме на предните редици, тото застава и говори. Моля, посрещнете Димитър Бербатов и цялата зала. Изправя се на крака, аплодисменти, свирквания, всички се кефят, толпа, сядам, аз не мога да повярвам, щастлив съм, само се обръщам и човека да мене казва: а кой е това? Ето тогава ми е тръгнало по Димитър Бербатовски. Трябва нека си се свърже този човек с теб. Може да направите някакво футболно предизвикателство. Малката берба и големата берба. Малката срещу големата берба. Ще образи страшно. А ти представяш си? Аз съм. Преминавам към малко, може би, такива въпроси, които да запознат публиката с Калян Евгениев. Да. Какво за теб е ред флаг в една жена? Да има приятели мъже Това е. и да излиза с тях. Жената да си има най-добър приятел Да. и примерно да иска да излиза с него насаме. Какво ще правите, бе, бат? В смисъл, карти ли, че играете, дота ли, какво ще играете? Добре, ама ако речем, че ти си запознаеш с някой момиче, след един месец, нали, се виждали, опознавате се, бла-бла-бла, и тя ти каза: аз имам един приятел. Аз вече съм се влюбил, не? Не, да речем. Но тя ти обяснява: аз имам един приятел, с който се познаваме откакто сме Деца. малки, ние сме наистина много добри приятели и ти казваш, примерно, аз не съм окей с това, обаче тя ти казва: няма да си зарежда толкова добър приятел, ние много сме близки, това по-бих го разбрал. Обаче, ако ти си фанеш приятелка, например, и след 3, 4, 5 месеца тя застане и ти каже: намерих си нов приятел в Facebook. Да, между другото. Ще излезем да се видим. Това Това е. е приемал това, което го казах като първото, второто е шибано, да, но това първото би го приемал. Добре, аз пак преписвам от Дидо, но ще го питам по-различно нещо. Какво искам да ми кажеш 3 зелени флага за момиче? 3 зелени флага. Зелени, не червени. В социалните мрежи момичето пише на кирилица, това е огромен зелен флаг за мен. Втори зелен флаг в едно момиче със сигурност ако е възпитано. И трети зелен флаг да е истинска. В смисъл такъв да не ме лъже, да не крие от мене, като я питам има ли ти нещо да каже, примерно да, не ме изкефи, че днеска се прибрахме толкова рано и искам още навън. Примерно. Да е искрена. А най-ще сега се замислих, някога чувал ли си момче да казва: брат, много искам момиче, което миглите и са толкова дълги? Никога не съм чувал. Нали? Да. И аз не мисля, че момиче се след такива мигли е привлекателно, момичета спрете го правите. Защо Калян Евгениев няма жена до себе си? В този период, в който съм в момента, чисто професионално, сериозни взаимоотношения с жена биха ми попречили. На нещата, с които се занимавам. Някой ще каже обаче, че нещата, които се занимаваш, са несериозни. Как че отговориш? Те много неща говорят, но накрая излезнам друго. Бех клошар, бех скараджия, нека дърник дърводелец бех. Ама в крайна сметка друго се получи. И то реално погледнато, ако слушаш хората, до къде ще стигнеш. Това трябва да си го зададеш като въпрос. Докъдето хората искат да стигнеш, до там ще стигнеш. Да, хората искат да те поставят на техното ниво си. Да. И даже искат малко да са над тебе. Ако тръгнем да се вписвам в някакви обществени норми и това какво ми говорят хората, че свършим като повечето от вас. С един-два развода, нещастливи и така нататък. Егоистични хора. Това се получава на много голям процент от хората. Така че аз слушам себе си и реалността, както аз обичам наричам, или Бог. Това, което ме кефи. Тук те ударих и се бати въпроса, това беше много дълъг и дип отговор. Да, това немалко хора са ме издразвали с някакви глупости, ки ми говорят и аз си го казвам това. Коя е любимата ти компютърна игра и от колко години играеш? Ще дам много носталгичен отговор. Любимата ми в момента игра би трябвало да бъде Minecraft. Но играта, която ми е най-на сърце, винаги ще остане CS 1.6. И на мен. Винаги. В момента много игра CS 2, обаче на сърцето ми е CS 1.6. Има нещо от тази игра. И сега като започне Третата световна е време да покажем нашите умения. Само не знам, примерно ако нека е бомба, ако заложи с ето. Да. Ама задължително клещи. Ако стане Трета световна война, да знаете с ето с обезврежда бомба и си купувайте клещи, не са скъпи. Ники, ако гледаш това клипче, моля те, купувай си клещи. Това би трябвало вече да е въпрос номер 10. Кое е най-странното място, на което си правил секс? Тук не искам да... Не искаш да отговаряш? На този въпрос не искам да отговаря. Примерно в колата. Не искам да отговарям. Този въпрос си го запазвам за себе си. Добре, тогава, защо си толкова бавен? Кога ще ми отговориш на това въпрос? Сега отговаряме. Значи нарочно го забавих този въпрос. Аз съм на мнението, че по-скоро не бавно, а нещата трябва да ги правиш съзнателно и се получава много интересно и яко и мога да си щастлив буквално всеки момент и за всеки нещо, което правиш.
Ето виж, аз съм скараджия, обаче виж каква енергия вкарам за самото нещо. И реално погледнато, аз скоро си говорих с един психолог. Не съм бил на сеанс, просто имахме среща заедно да обменим опит, защото той ми каза, че аз имам някакви мнения за психолог, въпреки че не съм завършил. Каза ми, че не е важно от какво си заобиколен и какво правиш, а е важно какво ти е отношението към нещо. И аз му казах, това е много верно, аз може би не съм имал така думите, с които да го кажем, но той ми го каза в прав текст, много интересно и аз мисля, че напълно съм съгласен с него. И между другото, от доста години изучавам зен будизъм. Това тук мога да шокирам. Не проповядам религия, не искам да никой да разбира погрешно. И Буда е казал, че всеки може да го разбира как се иска, ти че го разбереш, защото си умен човек. Растението лотос може да порасне от pile of shit, от тиня, от смисъл такъв, това дава много така примери. Средата, в която израсне, да не е баш най-доброто, което е, но той може да порасне като лотос от това нещо. Мислим, че ти дадох доста така завъртен отговор ти дадох. А ти помисли ли го наистина какво ще ми кажеш или... Не, просто на момента, аз съм такъв човек на момента си... Защото сега някой ще каже, той трябваше да не трябва да си подготвен изобщо, ето той мога ви кажа, аз не съм си подготвил въпрос. Изобщо, аз го помолих 10 пъти го помолих да дойде с поне минимум 5 подготвени. Да, аз съм на този принцип. Сега съм аз за въпрос номер 10. И чак забавям да го замисля. Кое ти е любимото детско от Cartoon Network? Това мисля, че хората, които са гледали моят клипче Cartoon Network залата на шоута, ще знаят вече. Но топ 1 най-доброто детско измислено за всички времена е Ben 10. Оригиналния. Значи да не ти обяснявам с какво удоволствие съм го гледал това детско. Имаш ли часовника на Ben 10? Не, знаеш колко съм си мечтал да го имам. Ако можеш да се върнеш във времето, какво би променил? Това ми е малко такова. Какво бих променил ли? Нищо. Абсолютно нищо не бих променил. Вече може би съм съжалявал за някакви неща, но аз съм на този принцип. Но аз съм на принципа, че каквото и да се случи е най-добрият възможен вариант от всички. Всичко, което ти се случва, гадно или не, се случва, защото трябва да има някакъв баланс. И да израснеш. Трябва да има някакъв баланс. Аз това го казах, не знам дали съм го казал в социалните мрежи, не знам защо хората им е втълпена тази идея. Аз се осъзнах наскоро, че тя е втълпена идея, че трябва да сме щастливи. Кой го каза това? Смисъл, самата идея те прави нещастие. Защото си мислиш, че ето сега съм щастлив, нещо ще се случва с мен. Не, то щастието си идва само, тръгва си само. Търденето идва само, тръгва само. Така че няма какво изобщо, просто трябва да си се освободил, да приемаш каквото дойде и ще видите, че живота се случва много по-добре. И ще видиш, че в каквито и война да затънеш, ще порасне един лотос. Да. Годни Саутон. От войната, да. Какво значи това годни Саутон? Опознай себе си. Защото си спомням, че беше качвал на Инстаграм бележки, всеки ден го беше поствал. Само ти ме пита между другото. И виж, и само аз съм запомнил, че аз знам, че ти си такъв човек, който много тънки детайли и моменти забелязваш от самия живот и затова е едно от нещата, които те уважавам и комуникирам с теб. Аз не комуникирам с много хора така толкова на дълбоко ниво, но с теб комуникирам. Вярваш ли в това, че едно момче и едно момиче може да се обичат и двамата еднакво? Или единият трябва да обича повече от другия? За съжаление, също не знам дали е за съжаление, но не мисля, че... Не може да. Не може да се обичат еднакво. Значи или момчето или момичето един със сигурно ще обича повече. На другия малко няма му пука. То дори не е да не му пука, това звучи много грубо, ама някак си... Не знам как да ти го обясня, дали не се опитам, ама винаги един човек ще обича повече другия. Колкото и да си казват, аз те обичам повече, не аз те обичам повече. Как и да го погледнеш в самата връзка докато са, това съм го чувал и много пъти и истинската любов се тества и след като връзката приключи. Колкото и един човек да е казвал или правил неща, и да доказва до някакъв начин, че обича другия, според мен обича по-силно този, който не би се отказал. Така според мен се доказва кой колко обича. Защото аз ако обичам момичето до мен, никога няма да ми мине през закъла, ако наистина я обичам. Никога няма да ми мине през закъла, добре приключи, това беше хубав експириенс, взимам си каквото мога да си взема, продължавам напред. Винаги ще си мисля как мога да оправим проблема, как да го решим, кой какво да жертва, не кой какво, аз какво да жертвам, за да може връзката да се получи. Добре, съм съгласен съм
и нали, задоволен съм от този отговор. Следващия ми въпрос ще е продължение на това, което ти ми даде сега като отговор, а сега твоя въпрос към мен. Да не го забравяш. Нема. Добре. Това според мен е много интересен въпрос, защото Добре. хората, аз знам отговора, но според мен хората искат да го разберат. Как се запозна с килата? Килата се запознахме, първо аз съм фен много отдавна, може би повече от 20 години съм фен и му слушам песните. Запознахме се последния начин. Най-вероятно той е видял първият ми акаунт, който е свързан с носталгия, тъй като значи човек, който обича тия носталгични моменти и неща, винаги му прави впечатление тия работи, които качва, защото аз така вкарвам емоция в самите клипчета, явно му е харесало. Последваме в първия акаунт, аз също го последвах, аз съмнях, че това е официалният му акаунт. Наскоро при няколко месеца пея в Епицентър. Там се видяхме, той ме покани при него, запознахме се, набрихме някакви други тиктоки, от тогава станахме много приятели, близки, много го обичам и уважавам като човек. И много истински. Тук е момента да кажа, че заради тебе и аз се познавам с килата. Да, и го видя какъв е пич. И е страшен пич. Уникат. Много голям човек. Уникат. Сега е време за моят въпрос, който е продължение на миналия ми въпрос. Да. Не мислиш ли, че един човек, като види, че го обичаш много и си готов на всичко за него, не те приема за даденост, малко или много се отдръпва от това нещо? Задаваш такъв въпрос на човек, който аз бих ти казал, защото съм реалист, че е възможно това нещо, защото аз бях такъв човек. Да, знам. Аз бях точно човек, който видя I'm guilty as fuck. Видя, нали, това си е човека, ще си бъда щастлив, нищо няма да стане и ще си правя каквото си искам, защото виждам, че човека до мен е толкова много обича, че не мисля, че ще ме напусне. И в крайна сметка сам си набих конския в и сега разбрах, че момчета, не дайте да приемате момичетата за вас за даденост, защото само вие ще страдат. Ако сте емоционални като мен, ако сте пълни бокуци, правите си каквото си искате. Но аз съм ти го казал и на тебе, имах едно кюфтенце. Да. Имах едно кюфтенце, което беше прекрасен човек. Внимайте какво говорите и какво правите и обичате момичетата до вас. Аз се забавих с това нещо. Това не мислим, че се забавя. Аз мисля, че си направил всичко как трябва. Даже аз мисля, че прекалено си направил нещата как трябва. Не знам, нека си като направиш много и в крайна сметка пак не се получи, в твоята глава си викаш, леле, направих толкова много и не беше достатъчно, сега следващия път трябва да направя още повече. Може би тя се опитава така да го изкара, но реално може би не ти е казал нещата как точно съдят. Кое харесваш повече? Кучета или котки и каква е причината да харесваш котки повече? Котки поради проста и кучета обичам много, но котки поради проста причина, че буквално съдбата ме е сблъска с котки. Значи, където да отидем, се лепат за мен направо котките и ме обичат, може би усещат някаква енергия, която ни свързва взаимно. От дете. Животните ли говорим или? За котките. Като цяло животен, но с котки ме сблъсква съдбата. Аз се чудех до преди няколко години. Кое харесвам повече, кучета или котки? Обаче, един ден котката ми, когато беше на 17 години, почина. Ето тогава да не ти обясням как съм ревал. И ето тогава разбрах. Бати, виж какъв съм тъпанар. Аз трябва да изгубим нещо, че да разберем колко го обичам. Значи трябваше да си изгубим котката, че да разберем колко обичам. И трябваше да си изгубя котката, че да разбера колко я обичам. Въпрос номер кой? Аз уморих колко. Към финала сме спокойно. Остават още два въпроса. Аз знам по принцип тук какво ще ми договориш, може би, но кой е любимият ти спорт? Това е много клише отговор ще дам, но футбол. Не знам. Няма как. Значи бил съм танцор 11 години. Мен това между другото ми е интересно, че не ти е танци. 11 години бях танцор, много голямо удоволствие изпитвах от това да танцувам, с огромна радост ходех на тренировки, на участия. Обаче като момче, което види топка, било то футболна, волейболна или баскетболна, няма как да не се сложа на крака и да не почна да играя на 21. Винаги сме летали футбол. И най-голямата ирония е, че малката Берба играе вратар. Аз не го вервах това нещо. Купа Спорт Парк, най-добър вратар, а е Бербатов. Най-добър вратар за малката Берба. Значи какво клип ще трябва да направим? Истинският Димитър Бербатов да ми бие дуспи. Аз не знам дали е дуспи То аз не съм професионален вратар, но... Въпрос номер 14. Леле, аз се изборих. На него му се доспа. Защо спря с футбола? Като сме на футболна тема. Защо спрях с футбола? То е комплексно, причините са много, тогава бех ефектиран точно в този момент. Заради жена ли? Не, една от причините, нещата от тази сфера
от тази среда не са истински. Не Аз са. мразим неща, които не са истински. Просто не са истински. Наистина Както не искате са го разбирате, не са истински. Не искам да говорим с примери, с точни, в смисъл, точни неща, но нещата не са истински напълно. Имало ли е момент от твоя живот, който си имал лошо мнение за мен и какво? Не. Значи, никога не съм имал лошо мнение за тебе. Това ще... Слушайте го, човек. Искам да ви кажа неща, които... малките неща, които правят впечатление. Когато и с каквато и кола да съм бил, ако съм го видял на пътя и съм дигнал ръка, винаги ми е дигал ръката. Това не беше много знак, но винаги ми е дигал ръка по пътя. Срещаме ли се, здрасти, поздравява. Ако сме на центъра излезнали с приятели, титка, здрасти момчета. Ако сме навънка, идва, здрасти, какво правите? Това са малки неща, които правят много добро впечатление. Само на истински хора, между другото, правят впечатление на хора, които не са достатъчно на високо съзнателно, не им правят. Ами на мене да пък. е пичага и му правят. И после пак, като почна с TikTok, аз ако съм ти казал нещо, примерно, Веднага смисъл... примерно казах ти, знам едно място под Боровата гора, там мога да има опаковки. На следващия ден се събуждам, гледам, Там правим клип. тангнал ме, Дидо тук верно има. Много малки, между другото, му правят впечатление неща, Много, които ме такива кефят са. и оценява. Малките неща са по-важни. Не знам, как много да ясно, го, не знам как да го кажа. Последния въпрос. Последният въпрос на Дидо към мен. Топ 3 любимите ти карти на CS. О, това е много ясно, брат. О, така. Значи веднага ти казвам, първият мап, който ми е най-любимия, е Assault, защото Така. това е първият мап, който съм играл на CS. Верно ли? И Multicam, да, Multicam, къде съм играл, в Modern 3. Това ми беше, нали, най-любимият ми мап, може би малко имам така към него, ползвам сантиментален към него, защото той ми е първия. А втория най-любим мап, сега тук много хора очакват да кажем Dust 2. Не мога да кажем Dust 2. Най-вероятно Никога не ми е харесвал Dust 2. Втория най-любим мап ми е Nuke. Nuke. Уникален мап, аз винаги ми беше кеф като играх. И много носталгичен мап също. Dust 2 никога не мога да го сложим. Даже топ 5 май не мога да го сложим. Добре. Това е най-грания мап, не е най-яки. А третия? Третия най-любим мап ми е Train. О, да. Леле, аз на трейн много харесах. Брат. Много харесах да се качвам по една стълба нагоре и да кампа с АВП. Да. И отгоре Уникален мап. кампа ги отгоре с АВП и те не знаех откъде ги стрелям. Да. Или под влаковете. Кашон. Под влаковете. Да закриеме клипа, освен. Аз се много уморих. Или аз имам още въпрос. Имаш още един въпрос. Леле, аз имам още въпрос. Много бързам. Не типично за мен. Задаваме тук сега последен въпрос на Дидо. Дай да не се излагаме. Задавах ти по такива въпроси дълбоки, по несериозни въпроси. Сега зададем някакъв среден въпрос. Кое е най-носталгичното нещо, което си ял от детството? Най-носталгичното нещо? Само едно. Ама... Няма значение какво е. Няма значение. Ама има ли значение дали в момента все още се продава? Няма значение. Най-носталгично нещо. Мога да кажа две неща. Да. Мога да кажа две неща. Да. Първо място ще кажа бомбоните таралежки, защото вече ги няма. Добре. Те къде имат отгоре пръчици? Да, същите. Верно, това е яко носталгично. А второ място ще кажа нещо, което все още го има и много ми е носталгично като гледам, това са холидейките. Да, и аз така мисля. Не знам защо и аз не знам, че холидейките е най-носталгично нещо за всички времена. Вика, много ти благодаря за участието. Я гледай, час и 7 минути. Бате, кога мина това време? Много ти благодаря за участието. Ще те снимаме с тази титла, само това да се мръдне за... Мерси за поканата. Аз съм, между другото, нали съм ти първи гост? Да. Това наистина го оценявам много и така си скефих на въпросите, които ми зададе. Надявам се, аз не бех подготвен, но се надявам ти харесах и моите въпроси. Значи като за неподготвен човек ти пишеме много добър пет. Много добър пет. Доволен, училище имах повече четворки, тройки, ти ми пише петица. Аз съм скромен човек. Супер става. Мерси много за поканата и моля да лайкнете, да се сабскрайбнете и да се абонирате за... Subscribe и абониране едно и също. Да се абонирате за TikTok и Instagram. Добре. И да напишете някакъв коментар. Някакви коментари, даже може и да вие да зададете по-някакъв въпрос към нас. О, може. Защо па не? Ако па решиме да сме добри хора, ще ви отговорим. Да. Закриваме. Да. Айде, чао.